Здрасти, банда! Днеска ще си поговорим за нещо, което трябва да спрете да правите. Не се оглеждай на кой говоря, говоря на тебе. Ти, дето ме гледаш, и дето обичаш да снимаш, дали с телефон, или с апарат, или с Никон, без значение с какво снимаш. Ако снимаш, престани да правиш това. Направил съм си едно дълго списъче, защото вече ми писна да гледам едни и същи глупости. Да, малко така съм агресивен днеска, обаче това е, защото съм ви приятел. Искам да спрете да правите тъпи кадри. Затова ще ви кажа всичките тъпоти, които съм изгледал последните 2, 3, 5 седмици в интернет, които като ги видя ми става лошо, ама лошо, пада ми кръвното, прималявам и причернявам и сгромолясвам се. Толкова е зле положението. Ей, това като го видя, вече откачам. Затова почваме. И почваме с най-голямата тъпотия. Хоризонта. Абе, хора, стига сте ми снимали морета, с залези, с небета. И водичката изтича и тъй. Абе, като снимаш вода или какъвто и да е хоризонт, ако няма някакъв артистичен елемент, човек, който търчи или де да знам, даже и да има, моля ви се, водичката трябва да е равна. Тя трябва да е тъй, хоризонтално. Няма как морето да изтича налево. Това не е тиха рила под Рилски манастир на некое водопадче. Не, това е голям воден басейн. Той е равен. Хващате, каквото и да държите. Включвате си. В 90% от случаите това са хора, които снимат с телефон, което е покъртително, защото има хем правило на третините, хем линии, които мога да си включиш на дисплейчето. Хем има нивелирче. Невероятно, но хората са го създали. Даже тъпото апаратче и то има нивелирче, като го включиш, ти казва, тука си накриво, изправи го малко натам апаратчето, защото ще ти изтече тъпото море! Разбирате ли? Напрегнах се. Другата глупост е постоянно включената светкавица, особено когато снимате как детенцето ви играе или изпълнява някакъв инструмент, си го ми го свири някъде. Вие сте в тъмна зала на 28-ми ред или на 40-ми, или от балкона и снимате със светкавичката на телефончето. Защото тя трябва да е включена, защото вие от 300 метра разстояние, като сте набили зума, който е цифров, демек, тая картинка за нищо не става, след това сте включили светкавичката. Светкавичката на бабичката, която си снима внученцето, която светкавичка не мога да стигне от мен до вас, защото камерата е на една ръка разстояние, нали? Ето виждате, една ръка. Оп, и ще ви пипна. Еми, та светкавичка, за какво ви е, бе, бабе, лели, чичковци, всички малумници, дето я държите постоянно включена, моля ви се, престанете. Разберете ли, ви се карам, защото сте глупави, не сте глупави, карам ви се, защото някой от вас, една малка част от вас, ги правят всичките глупости едновременно. Не е толкова сложно. Моля ви се. Редовното зумване също на мене лично ми е проблем. Особено като пуснете да записвате видео и почнете да приближавате в телефончето, което няма никаква резолюция, което няма как да има и зум, защото това е телефонче, фиксирани са обективчетата там и вие дигитално си приближавате и после някой ми зад... То малко качеството, май нещо то телефон... Не бе, телефона снима супер, ама ти като зумнеш дигитално с 200, няма как да има някой. То за пощенска марка не мога да се изпринти после. Ако е снимка, ако е видео, 420p. Ужас. На телевизор от тия старите с 4-та канала ще изглежда зле, като го пуснеш. Никаква резолюция. Другото нещо. Моля ви се, като снимате и фокуса ви е избегал, ми това не е нужда да го качвате. Ама то е много красива гледка. Ама то гледка не се вижда, защото фокуса е на една катерица, дето ака. Нали? Обаче ние сме го качили не заради катерицата, защото катерицата е некъде в малкото ъгъл, че едва се вижда, а защото то красива гледка, обаче
Все едно аз да си сваля очилата, айде аз без очила горе-долу виждам. Ма некои с диоптер 8 да си свали очилата и да каже, ми то много красива гледа, ма той вижда един облак. Той не знае какво вижда този човек, също и вие като снимате без фокус и го качите в интернет. Ей, боже, откачам. И твърдите, че е невероятен кадър. Ма то е било невероятен момент, обаче за снимка не става. Пазете си го за спомен, но тази снимка я изтриете. Ако държите да си я пазите, си я пазете вкъщи. Следващото, което много ме побърква, е като вземе някой, той за да си запази снимките, ги изсипе във фотосвят. Или качи албум във Facebook с 8563 снимки на една калинка, която обикаля градината му. Защо? Абе, моля ви себе, обяснете ми го бе, защо? Защо трябва да си изсипеш всичките снимки на охлюва, който сте щели да настъпите на излизане от вкъщи? И един час е сниман то охлюв, нали, постоянно, и да ги качите в интернет. Кой го интересува това? Кой го интересува това? С охлюва? Или калинката? Или розичките, че са цъфнали? Ми, супер цъфнали са, това не значи, че трябва да качите 200 снимки на тях във Facebook или в Instagram. И последно, тук знам, че вече много ще ме нахейтите. И знам, че всички много си обичат домашните любимци. Аз също, макар че нямам, имам приятели с домашни любимци и аз много им обичам домашните любимци. И когато ги видя, ги снимам тия животинки, защото те са много готини. Пък ги снимам и с стопаните, защото това си остава спомен за стопаните, защото тия животинки може да не живеят още много дълго време, обаче стопанина ще си спомня и си се кефи на снимките, които съм направил. Това не значи обаче да ги изсипа всичките някъде и да ги кача и да има 268 снимки на едно куче. Ма то било най-доброто куче на света, ама радвам се, че така мислиш, но това не го прави най-доброто куче на света, нито нас останалите ни вълнува това куче, съответното какво е, защо е. Та моля ви се, от все сърце и душа, ама така, приятелски ви се моля. Спрете да кривите тоя хоризонт, изключете светкавицата, не зумвайте, особено с фотоапаратчетата. Имате кръченца, разтъпчете ги, идете малко по-напред. Ако не може да стигнете по-напред, снимайте оттам къде сте, ама не приближавайте в апаратчето. Или в телефончето, най-вече в телефончето. Спрете да си изсипвате галериите в социалките, да ви се чудиме защо. Почнете да гледате какво качвате, защото тия снимките без фокус и снимките дет са ги натиснали докато сте си говорили с някой по телефона и сте си снимали само ушенцето и сте фанали цялата галерия, така и сте качили. Айде, моля ви се. И да, кученцата и котките са много сладки, ама няма нужда да ги качваме всеки ден по 28 пъти. Надявам се, че няма да ме нахейтите много в коментарите, но разбирам, че за някой от вас това е начин да изразя чувствата си, така че няма да ви спирам. Хайде, чао и скоро!